Как обикновено се използва InSign? Господин Стефанов е служител в успешна компания и времето му е ценно. Сега той трябва да получи подпис от клиент, който е на друго място. Господин Стефанов се дразни, защото процесът отнема прекалено много време. В лицето на софтуера за електронни подписи InSign господин Стефанов намира решението на проблема. Той може да подготви своите PDF документи онлайн в портала InSign и да ги изпрати за подписване. За целта господин Стефанов се нуждае само от имейл адрес на клиента. Клиентът може да отвори документа веднага и да го подпише онлайн. Той може да постави подписа си бързо и лесно посредством своя смартфон. Веднага, щом клиентът е готов, господин Стефанов получава съответното съобщение от InSign. Господин Стефанов е доволен, че е спестил много време и пари, както и че е допринесъл за опазването на околната среда. InSign – софтуерът за електронни подписи. Made in Germany.